16-то издание на турнира по спортни танци за Купа Шумен събра повече от 220 танцори в зала Младост. Може да се каже, че на практика тук бяха представители на всички водещи клубове от България. Традиционното състезание беше под патронажа на кмета Любомир Христов. Шуменските участници в турнира бяха близо 60. В клас 11D второ място спечелиха Петър Петров и Йоана Станчева. Друго второ място при юношите в 13T беше за двойката на Фея Данс, Момчил Бонев и Крисия Тодорова. Това е талантливата певица от Разград, която спечели цяла Европа със своята детска планета и която сега танцува за Фея Данс. В този клас третото място заеха Едис Хъка и Симона Стоянова. Най-високо на стълбичката при юношите в 13D се качиха Божедар Стоянов и Катерина Кирова. При аматьорите в латинотанците и клас Б второто място беше за Николай Бозов и Яна Йорданова. Трети в стандартните танци в клас Б пък са Васил Илиев и Марчела Славова. 12 двойки при най-добрите си успорваха купата на Шумен. След изиграването на румба, чача, пасодобле, джайв и самба бяха определени и новите носители на трофея. Това са Колю Димов и Полина Кимова. Те са от Одесос Денс 1975 Варна и Бургас 1975. Втори са Сергей Хрусталев и Яна Йорданова, като този път кавалерът е от Бургас, а дамата от Варна. Трети при аматьорите са шуменците Октай Осман и Десислава Мазнева. Победителите и техните подгласници бяха наградени от заместник кмета на община Шумен, доктор Светлана Маркова. Аз съм доволна от представянето. В интерес на истината беше много силно състезание. Винаги в Шумен идват най-силните двойки в България. И каквото можаха нашите деца, спечелиха като класации, като медали, като купи. И можеше и повече, но просто конкуренцията беше жестока. Аз това щях да питам. От чисто спортно-техническа гледна точка равнището на турнира ти вече го каза, май. Много високо. Първо място при големите, при Купа Шумен, той са републиканските шампиони на 10-те танца. Дори и те дойдоха. Другите са трети в България на латиноамерикански танци. Нашата двойка е трета. Можеш и повече, но просто другите са много по-известни, много по-рутинирани и много по-отдавна ги познават съдиите. Така че живот и здраве. До година се надяваме и за първото място.